дрона с прикрепена към него бомба край Тюленово. В момента се извършва обезвреждане, поне по информацията, която аз получавам от колегите си. Специализирани екипи има на място. Емил Дамянов е в близост, но не точно до мястото, тъй като, както казах, се провежда в момента акция по обезвреждане. Емо, какво знаеш към момента? Здравейте от Тюляново. Преди около 20 минути тук на място пристигнаха военните екипи, които ни изтеглиха на безопасно разстояние, тъй като след броени минути предстои утилизацията на взривното устройство. Можем да се опитаме от тук да ви покажем на живо операцията по обезвреждането на самото взривно устройство. Няма яснота все още колко ще продължи самата операция. Очаква се, както казах, до броени минути взривното устройство да бъде утилизирано. Иначе все още имаме Оскъдна информацията, с която разполагаме. Целият район тук е отцепен от полиция и от военните. Версията на местните хора тук е, че дрона е бил донесен от вълните по вода, т.е. не е паднал върху самата скала. Все още няма по-скоро информация и яснота от коя държава е дошъл самият дрон и дали става въпрос за заблуден летателен апарат. В крайна сметка военни и полиция са тук. Опитваме се да ви покажем тук от доста далечно разстояние, но в крайна сметка те ни изтеглиха на безопасно разстояние, безопасен периметър. Ние оставаме тук, за да проследим какво ще се случи и утилизацията на военният боеприпас. Благодарим ти, Емо, за тази информация. Държим връзка с теб до финала на предаването. Разбира се, в емисиите новини също очакваме последна информация за открития дрон с прикрепена към него бомба край Тюленово. Сигналът е подаден с нощи късно в 22 часа. Днес в 6 часа и 15 минути са изпратени специализирани екипи.